виждате, когато смуднем, искаме това в момента да го изгладим и му зададем смуд, то не се смудва, а трябва отделно, сега след което да ги атачнем и да заварим всички ръбове, което е изключително излишна работа. Оп, нека да върна това. Така, правилният начин за правене е на това нещо да се отиде в Modify панела, на падащото меню при позициониран пивот. Значи много е важно тук на Selection да нямате нищо селектирано, защото иначе не работи както трябва. Така, пуска се падащото меню и се дава на Symmetry. Значи, в момента виждате, че става доста интересен ефект, като някаква капка. Така, задаваме по хиксостта, не по зетостта в случая, и му задаваме на Flip. И това, което става в момента е, че взима този предмет и го копира от другата страна, като използва тази равнина за място за копиране. Ако се отиде на Mirror, нали, вътре, което е де-факто се променя място на това нещо, може да се мести наляво надясно. Може да се завърта. И то винаги по него копира нещото огледално. Което в случая няма да не се налага, но ще бъде много полезно за в бъдеще. Така, когато се отиде на Polygon, тук може да зададете ето този бутон. Този бутон калапсва всички горни слоеве и може да се работи на най-долен слой, когато виждате крайния продукт. Значи в момента, ако искам да коригирам тези еджове, след като съм ги смуднал, ето сега ще направя Turbo Smooth. Даже един път ще го направя. Сега искам да работя върху тези еджове и трябва да отида тук долу и да го променя, обаче не съм сигурен точно какво променя. Когато цъкна на този бутон, то ми работи върху крайния продукт вече и аз мога да го смудвам. Нали, смудното мога да работя. Така, какво се вижда като грешка? Като грешка се виждат ето тези бели линии и ето тези черни линии. Нали, това са чупене на меша. Това е точно каквото ви показах при колонката, защото тук мекия ръб, нека излезем от това, то започва да заглажда фаската от ето този ръб, той заглажда чак до крайния ръб. Това, което трябва да направим е в момента с Ctrl R, с Alt R Ring и Ctrl Shift E, селектираме Edge, отново както направихме с колонката да отсечем всички тези ръбове. Значи, когато използваме така Edge, както виждате, той е вертикален в случай и не покрива, в смисъл, широчината долу, нека широчината отгоре. Вместо да си играем да го напасваме, просто при Edge може да го бутнем до края и той влиза там, където влиза последния Edge. Стават едно към едно с другия Edge. Което е грешка. Но сега, когато го направим, той взема неговата форма и просто го дърпаме назад. И така получаваме перфектната крива, който се получава от Edge. Това е много полезно, когато работите върху имате първо някаква крива, която да направите. Аз също винаги по инерция просто го засилвам най-в края и после го бута малко назад. За да знам, че всичко е точно. Също ще направим и тук. Ето, тук отново не пасват, просто правим така. И връщаме малко назад. Проверяваме с Turbo Smooth дали всичко е наред. Ето, не е наред, защото сме забравили. И да отсечем ето този. Ето тук кривата. Така, нещо, което допусна грешка току-що. Много е важно, както казах, отново, полигоните да бъдат с еднаква широчина. Значи при мен не бяха, затова трябва да ги направим ето така с еднаква широчина. Така, как може да направим ето тази сложната крива тук вече? Значи ние ще направим така, но не можем с Move или с Scale да го направим, защото всяко тръгва по-своему. Има няколко начина. Може би има и друг начин, който аз не съм наясно все още. Но метода, който аз съм си измислил с Ctrl-Shift и E. Значи, когато дам на Ctrl-Shift E, то ми дава в средата. Селектирам друг, Ctrl-Alt-R, Ctrl-Shift E, Alt-R, Ctrl-Shift E, Alt-R, Ctrl-Shift E. И така по този начин получавам навътре Edge. Селектирам всички останали и ги трия. Това е метод, който сам съм се измислил и при мен е работил. Друго, в момента, понеже работим с 3D Max 2012, има едно падащо меню, което се получава и тук отгоре, което се активира от ето този бутон. То малко
малко повече време мисля. Нека да го изчакам да зареди. Тук има всички инструменти, които ги има тук. Но има и още много други инструменти, които са полезни. Това, което ще използвам в момента, се казва Swift Tool. Това нещо взима формата и създава преселектиран edge, разбира се. Създава еджове по цялата дължина с неговата крива. Както виждате, се получава едно зеленчко. На мен ми трябва, ето както виждате, когато стигна до тук, то ми прави един луп на цялото това нещо. И по този начин просто мога да направя така клик и готово. Когато се съпоставят тези неща е много, много полезно, защото просто се върви и се прави клик тук, клик тук, клик тук, а не както правихме на самата колона. Не както правих на самата колона, едно по едно и после с скейл да го оправим и така нататък. Това обаче е при Max 12. При старите максове я няма тази функция, затова ви показах и другия метод. Така, в момента го смудваме. Нека видим какво стана. Добре стана, но може да позиционираме и ето тези криви. Ще използваме този тул. Нека позиционираме и тези двете криви. За всеки случай. Нещо, което също мога да ви кажа като проблем. Много често се случва Max да не може да сметне, когато станат прекалено много полигоните. Max да не може да сметне какво му се случва. И когато искам в момента, тук при много сложна сцена, казвам, нали, примерно от милиони полигони, искам да сложа да ползвам този инструмент, той просто не работи. Чупи се, бъгва се, едно нищо не става. Това е обаче в Perspective View. Това нещо се оправя, когато отидете пръвно в Top View и оттам с Alt с Middle Mouse бутона се завъртите камерата и отидете на View, който е без перспектива. По този начин това вече смята чисто математически, много по-лесно смята viewport и винаги работи безотказно. Винаги. Винаги отива точно там, където трябва. В случая сцената е лека и нямаме такъв проблем. Запазваме Turbo Smooth веднъж. Като в случая мешан е толкова гъст, че даже не се налага да ползваме Turbo Smooth, ами може при селектиран полигон, селектираме всички полигони и му даваме Polysmooth. Polysmooth Groups, което смудва този edge, който ви казах, че който става така на зъбен. Той изкуствено се смудва, без да добавя нови полигони. Просто смудва самата текстурка и виждате, че вече става един хубав, перфектен ръб. Това обаче става само единствено, ако така са свързани полигоните и ако меша е правилно подреден с квадрати и без триъгълници. Затова запълнихме това поле тук, за да може да използваме този Mesh Smooth, а този Polysmooth, за да не добавяме излишно полигони с Turbo Smooth. Много е полезно да се знае това нещо. Така. В момента виждате, че имаме изградена колонката, имаме изградена и основата. Така. Следващото, което трябва да направим, това са болчетата. Болчето ще копираме тези двете основи. Първо ще сейфаме отново. Аз често сейфам с Ctrl+S, без въобще да цъкам тук отгоре, но затова забравям общо взето време на време да ви казвам. Но е хубаво вие да се сейфате постоянно. Така, създадохме нови плейнове за чертежи. Изолираме ги с Alt+Q и сега при тях ще работим само болчето. Ще скарам основни чертежи на болчето. Нямам представа дали болчето изглежда така, но реших да му направя чертеж. Нямах болче покрай себе си, хубаво да го гледам и общо взето по спомен. Важното е да изглежда що горе добре. Така. Значи позиционираме. Така, на това нещо, тук обаче това ще го създадем с цилиндър. Всъщност, нека погледна. Не, ще го направим с сфера отново. Ще направим сфера, която започва от центъра. Значи, ще примерно така. Трябва да избутаме пред предмета, пред плейна. Ето така, да направим невидима.
Правим правилния размер. И сега ще изрежем само половината. Но сега ще изрежем, сега ни трябва само предната половина. Нека отидем на left view-то. Тук тя обаче се пада отново зад плейна. Ето така. Така, значи мърдам я напред, за да може тази вертикала да пасне с ето този ръб тук. Мърдаме напред. Ето така е добре. Сега скелваме само по тази ос, да получим кривата на болчето отпред. И вече имаме хубаво направена сфера за болчето. Сега ще намалим интерполацията на колко? Няма представа. На 20 изглежда добре. И без това тук долу ще трябва да се моделира, така че после ще може да добавяме. Изтриваме тези вертекси, добавяме си нови и получаваме едно болче. Как ще направим звездичката? Звездичката ще направим с кът. Нека го затворим това, че ми пречи. С кът трябва да кътнем. Всъщност тук имаме 1, 2, 3, 4. Ако го бяхме направили 5, можеше да ползваме точно този. Нека сега да увеличим, да станат 5. Тук имаме 1, 2, 3, 4, 5. Така, сега може да ползваме за този edge, може да ползваме ето този. Значи 24 е най-подходящото число. По принцип тези неща трябва да се обмислят преди да се направят, но в случая не помислих колко трябва да е числото, а пък и не съм правил урока предварително. Така, тук в мета задаваме кът. Избираме, първо трябва да сложим един edge. При зададен edge, ето така, точно на линейката. И отпред си изключваме edge и го избутваме точно маничко колкото. Ето така. Това ще го върнем назад, малко за да може да направим разстоянието, за да може да направим големината на полигоните да е еднакво. Така отиваме на кът и кътваме, даже ще е хубаво да използва. Винаги когато се ползва кът е хубаво да се използва Snap Tool. Даваме кът от тук. През тук примерно. Тук сега не ми позволява. Арбе. Така. Ще трябва на това нещо да му преместим обаче. Значи не винаги работи както трябва, за съжаление. Даваме му кът и даваме ето тук. Така. Сега, вътре може да изтрием вече тия полигони. След което, това, което ще направим в момента, да използваме същата функция, която ползвахме там с Symmetry, само че сега ще покажа тук как ще я ползваме. Изтриваме тези всичките полигони, тези всичките и де факто оставаме само на 45 градуса полигоните. Така, трием. Така, сега трябва да се подредим меша. Този меш, тук трябва тия точки да свършват на една точка. Така, видим как ще е най-добре. Тук. Така. Сега ще направим ето така. Ще създадем нови полигони. Запомним, ще ги направим по вертикалата. И това ще го заварим първо. И тези ще ги бутнем да са по вертикалата. Като на тези ще оставим. Ето така са хубаво по вертикалата. Така. Тук, разбира се, трябва да направим и триъгълничето. Това трябва да го изтрием. Ето така. И в момента имаме така е добре за дата. Сега трябва да направим този edge, който ще очертае кривата, за да не се чупи после. На тези двете точки ще дадем колапс, защото когато се даде колапс, той смесва тази точка премества по средата, тази по средата и ги заварява по средата, не една в друга. Ето така е добре, но това може с edge да му дадем нагоре да стане хоризонтално. Малко да се подредим. Мешата изглеждат
правилен. Значи ако меша изглежда правилен и при смут всичко ще бъде наред. Това е много важно. Така, нека продължим напред да го завъртим това нещо, да видим какво се случва. Така, първо ще зададем симетрия. Веднъж. И го копира от друга страна. След което ще дадем още веднъж симетрия. И този път симетрията ще завъртим на 45 градуса. И сега ще дадем още веднъж симетрия. И тази симетрия ще завъртим на 90 градуса. Опс. Ще завъртим на 90 градуса. Това, което става в момента е, че аз де-факто мога да контролирам само един edge, ето този edge, този vertex, и той прави корекциите на цялото нещо, което е супер полезно, защото в тези ситуации, в които имаме модули, много по-лесно се работи само по едното модулче. На този принцип същия, който в момента правим, затова малко болченце, но то е много важно, защото по този същия начин, по който правим болчето, се правят и правят се автомобилните джанти. Значи прави се едната спица и после по тази спица прави се половинката на спицата, копира се спицата отстрани, след което се завърта примерно 5 или 6 или колкото пъти там трябва да бъде направено. Така, сега ще ми дадем едно турбосмут, да видим какво се случва. Да видим дали запазваме що горе формата. Значи доста добре се запазва. Тук отгоре се чупи обаче. Значи най-вероятно няма да му задаваме турбосмут, защото повече време трябва да си играем с еджовете и като цяло ще бъде много голяма играчка. Ето така. Сега отиваме отстрани и задаваме на този едж да влезе ето тук. Даваме всъщност на всички тези еджове, не само на този, на всички тези еджове да влязат навътре. Ето така. Като съответно този ще го позиционираме както е самия чертеж. Не знам дали при вас се вижда, при мен се вижда още съвсем леко. Ето така. Точно да. Много е важно да не селектираме излишни полигони. Ето това така се получи добре. Всъщност този също трябва да преместим навътре. Пропуснал съм го. Ето така. И в момента на пръв поглед получаваме едно доста добро болче. Така, обаче трябва да използваме Mesh Smooth за целта. Ще си направим отсичащите на ръбчето и от вътрешната страна, използвайки кът този път. Използваме кът. Ще правим така. И просто ще кътнем да очертаем еджа. Надявам се, че този урок не става прекалено дълъг и прекалено досаден. В момента урок отива повече от час, за съжаление. Но това, което правим в момента за болчето е важно, защото е хубаво да се знае как се правят такива малко по-сложни неща. Сега селектираме вътрешния edge. Защото ако и това да е един малък детайл, който може да се направи да се претупа без да има някакви проблеми, хубаво е при него да видите как се правят, защото той може да служи като референс за много други неща. Така, проблем, който виждам в момента е, че симетрията също има threshold. През какво разстояние да селектира. Най-добрият вариант е, когато използваме точни числа, места, където точно вертекс съвпада с другия вертекс, слагаме threshold на 0 и просто кликаме веднъж нагоре. Така правим на всички. Цъкаме веднъж нагоре. Цъкаме веднъж нагоре. И даже всъщност май ще трябва да е малко повече. Значи два пъти. Штрак. Ето. И сега, когато отидем отново тук, можем да дадем chamfer на тези неща, за да получим ръбове.
Нека видим какво се случва тук. Тук какво се случва?